Здравейте! Стефанови отново на път. Тръгнали сме към Франция. Отиваме в град Колмар за петък, събота и неделя само. Една кратка разходка. Райан похапна, изяди хамбургера си и вече може да пътува спокойно. Организирахме тази почивка с нашите кръстници, с Петро, Ванеса, техните родители. Доста хора ще сме. 9-10 човека, не знам, с децата 12. Имаме и кучета също с нас. Ще бъде доста забавно, предполагам. В град Колмар вече има и коледен базар, който ще посетим. И самия град сме чували, че е хубав град. И така, решихме малко там да се поразходим. Времето е доста лошо като цяло. Надяваме се, че ще стигнем по живо и здраво и там вече на почивката ще ни бъде по-добре. И така, ще имаме включвания вече от тия 2-3 дни и ще заснемем местата, които сме видели. Какво, мамо? Те тръгнаха, да. Петро и Ванеса са пред нас, да, карат. До после, чао! Здравейте отново! Преди малко пристигнахме. Имаше доста задръстване. Мъгла, тесни пътища, второстепенни, гадни. Доста се забавихме. Пътя ни трябваше да е долу-горе 4 часа. Ние пристигнахме за 6 часа. И сега вече се настанихме, седнахме да похапваме. Тази вечер се разбра, че ще почиваме и утре вече ще тръгнем на разходка и вече ще се включим отново утре. Само да покажа тук. Хало! Лека вечер от нас. До утре. Чао! Добро утро от снежна Франция. Преди малко станахме, закусихме и сега се оправихме да излизаме. Тук е къщата, в която живеем сега за 2 дни. И искам също така да ви покажа гледката, която имаме. Само секунда. Ето ги нашите дечица. Тук мъжете почистват колите. Красота. Така, сега ще тръгваме. Сега ще тръгнем, ще отидем на разходка в Колмар. Ние сме малко на разстояние от Колмар. Даже забравих точно как се казва мястото, на което се намираме сега. И първо ще отидем до един град, където има заснети сцени от филма Красавицата и звяра. Всъщност и там забравих точно как се изговаряше, но ще го изпиша тук долу. И така, много ми е трудно с френските градове, не мога нещо да ги запомня. И така, ще се включим отново след малко. Райан, леко, мамо! Я помахай на камерата.
Salvatore! Hallo Gaia! Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Guten Morgen, Stefan. Райан, какво правиш, мамо? Чистиш снега ли? Да. Браво. Аз малко помагам. Малко на Петро помагаш. О, Петро, schau mal, Ryan hilft dir. Много е по-близко. Къде си, Райан? То на Колмар. Кормар. В Колмар. На Кормар. На един магазин едно има горе светлина. Habt ihr gelassen, Okay. diese Wagen? Ja. Guten Morgen. Guten Morgen. Дай ръка на Петро. Дай ръка А, на Петро. Ванеса изда. Джулия изда. Така, намираме се вече най-сетне в град Колмар. До сега обиколихме каквото обиколихме, разхождахме се на друго място. Бяхме в един град, който не знам как се произнася. Аз го Ще го казах напиша. и тази сутрин. А, така ли? Да. Ще го напишем как се казва. Не сме се оговаряли, ама наистина не знаем как се произнася. Да, и вместо да се излагаме, по-добре да го напишем и тук и вие да го видите къде сме били. Оттам имаме малко кратки кадри, на които обаче не приказваме. Като цяло не знаем какво да си кажем, защото не сме много подготвени с историята на това ни посещение. И така, и от тук ще заснемем малко кадри и за днес ще приключи деня. Също така, понеже сме много хора, не решаваме никъде ще ходим, а общо вземаме решенията и научаваме в последния момент горе-долу Да, къде ще се ходи и какво затова ще сме се и прави. неподготвени някакси. Да, но Да. ако сте гледали предишни наши видеа, всичко е в последния момент горе-долу организирано и Да. И така. И като във всяко видео и тук да си кажем, мислим, че нищо няма да се получи с това видео, ама ще видим накрая. ще се пробваме. Да. До после. И така, сега ще видите малко кадри от Колмар. И И това утре вече ще си кажем чао-чао с Франция. Да. Ще пътуваме отново към Германия.
И така. Това е последната ни почивка преди да родя живот и здраве. После вече няколко месеца почивка. Почивка след почивка, добре. Айде, Райан, кажи чао. Чао! Дай целувка на камерата. Это друзья! Добро утро! И така, тук и сега приключва нашата почивка от Франция. Потегляме вече обратно пак към Меминген. Тук ще изчакаме Стефчо малко да изчисти колата. Шац? Райан, кажи бонжур! Бонжур! Да, мамо. И вече си тръгваме, вече няма бонжур. Оставя ми тази красива гледка и си тръгваме, което е много тъжно. И така, вече ще се видим отново в следващото ни приключение, което въобще нямаме представа кога ще бъде. Понеже вече сме в очакване на бебето.